Последния път беше точно. Едната им се взема отпуск и събота или неделя пращам SMS, че ще отпускам още една седмица. Никой за нищо не ме потърсил. И така ми се е случвало поне 4 пъти в годината. А отразяват ли ти ги в... В фиша в това плащане? Да, то си, нали, като не е влязъл, не е работил. Не съм ги отразява по това начин, защото получаваме доста първи заплахи и такава. Не като... Не винаги се го отразява. Отразяват го, но то като аз като съм си вършила работа с другите дни, то... Просто има дни, в които тъмни, че работа не върви. Тогава. Така сега като съм отвърза заплата, просто ми ги отразяват с отпуски. И с отпуските, като гледам ми се плащат по същите... Да, те отпуските. Ама ми се плащат по същия начин и по същия начин като заплащат. Ама аз имам доста опит. Пишете ли колко си платена? Не знам, аз да разпочвам съм била на... Бях на границата, бях на трудото. Друго, като се получиш, виждате, пише еди колко си дена отработени, еди колко си дена платена отпуск, еди колко си дена по-добре. Да, мен това не е ясно. То хората са търпеливи в мен. Добре. Като гледам, има колеги, дето за едно променение бъдат живота. Ама явно аз като съм работа, като гледам работа така, трябва и тях не ги интересува какво се мога да се мога. Ако не се казвам, ще почувам. Като кажа, че работя. Аз за това ще пускам на ден много, за да не ме търсят. Защото иначе другите само хора, които му да работят.